добър вечер. Ей, вие двамата. Да, точно вие, стига сте си шушукали. Да, вие. Пречите на дамата до вас. Ей, ти, с жълтото яке. Мини по-напред, оттам нищо не виждаш. Аз съм паметникът 13-та века България. По-познат като шестоъгълен петул. Нали? Сигурно това второто много ви забавлява, но аз трябва да ви кажа, че не съм очарован. Все пак са ме построили, за да напомням колко е славна милата ни родина, нали? Колко е славна милата ни родина, нали? И колко е стара историята ни. Аз, впрочем, не съм толкова стар. На 32 съм. Но пък от малък не ме харесват. През годините ме изоставиха. Съблякоха ми дрехите, после казаха, че съм бил опасен, понеже съм гол. И ме затвориха в тая кошара. Честно да ви кажа, така ми е по-добре. По-добре гол, отколкото са скъсани дрехи. Но пък никой не ме забелязва. Единствено разни чужденци ми се радват. Снимат се с мен. Един руски богаташ даже искаше да ме купи, да ме сложи във фоайето си. Но пък се отказа, защото съм щял да изглеждам дребен до неговия портрет. Момичета, защо си тръгвате? Не ви ли харесва? Понякога си мечтая, че съм конник. Да, конник на пиедестал. Върху мен има някакъв голям генерал с меч, с шапка, сочи на някъде. Представям си как всички спират и ми се възхищават. Както и да е. Надявам се, някой ден да успея да върша това, за което съм създаден. Както казват, да карам хората да се замислят за историята си. Ето днес, например, едни симпатични младежи ще се опитат да ме облекат в нови дрешки, да. И, момент. Значи те ще се опитат да експериментират с визията ми и да провокират сетивата ви. Каквото и да означава това. Аз се радвам, че някой прави нещо с мен. Толкова е хубаво да не си сам. Но, дори и да се усърят съвсем, аз се надявам да погледнете с нови очи към историята си. Била тя приятна или пък не толкова приятна. Та, аз нямам много друго да кажа. Просто ви желая приятно гледане. Може би това не беше толкова добро, а? Ами, значи, просто приятно гледане. Thank you.